Ford Galaxy 2.3 бензин мотор с монтиран газов инжекцион. Сега ще покажем уредбата. Ето газовата бутилка и показваме монтажа на водородната уредба, която е монтирана компактно в калника на колата. Момент, сега ще покажем. Ето, вижте как компактно е монтирана водородната уредба в калника на самия автомобил. И сега собственикът на лекото превозно средство, ето гъста, работи на 100%. И сега собственикът на лекото превозно средство, добър ден! Здравейте! Сега да опитам в процентовото съотношение, първо да ми кажете колко разход ви дава колата на газ, преди да монтираме водородната уредба. Обикновено колата гореше около 14-15 на 100, в зависимост от начина на каране. Да. Тъй като аз много пътувам и се доста големи скорости, обикновено 14-15. 14-15, защото мотора е голям, 2.3. Мотора е голям, 2.3 мотор. обикновено с тази бутилчета около 10 км търсих да зареждам. Сега, в момента след монтажа на водородната уредба, какво процентово съотношение, колко ви падна разхода, да кажем, на 100 км? Да ви кажа различно, тъй като различните бензостанции са различни, но вече последните 3-4 зареждания колата отчита разход на гориво 10 на 100. 10 на 100. Това е много добра икономия. 10-11 на 100. Да, това е зависимост от шофирането. Тази кола винаги се шофира пълна, натоварена. Работна кола. Работна кола е, да. Да. При малките коли би трябвало да е. При едно нормално шофиране, надявам се, че може да стигне до 30% икономия. Да, това е много добра икономия. Благодаря ви много.